Здравейте всички и добре още на епизод номер 12 на нашата поредица на FIFA 23 Ultimate Team Road to Glory. Значи сега първо набързо ще отворя някои пакетчета, които днеска тук я събрах и ще ви обясня горе долу какво ще стане. Днеска ще играем първите мачове от Division. Не от Division, въобще няма да е от Division. Ще играем първите мачове от World Champs. Ще опитам да изиграя днес колкото мога, защото петък, събота, неделя ще се опитам да ги изигра всичките. Вие ще ги видите на 3 етапа, възможно и на 2, зависимост от това днес как дали ми се играе много. Но, сега, тук съм събрал няколко пакети, които бяха, един беше от 200 или 100 гола финес и другите два са от Silver Objectives, които бяха там 15 победи с Silver отбор. Отваряме ги и се насочваме към мачовете. Днес EA пуснаха Road to the Final, не, Road to the Knockouts промото, което е от шампионската лига групите. Дано не ципане някой от там, има много интересни играчи, които се надявам, нали, разбира се, някой от тях, ако може да се падне, ще е много яко, но разбира се, няма да се падне най-вероятно, но все пак, ако се падне, ще е много готинко, но няма да се падне, мисля. Сега, аз ще ги отворя набързо тези двата пакета, които от тук вече трябва да се падне някой интересен. Надяваме се да е нещо от Road to the Knockouts. Не, борт поне, Полша. Помислих, че е Левандовски, но е Пьотър Жилински, Зелински, Зеленски, не го знам какъв е, но е тоя същия. Добре, не искам да ги квикселвам тези, затова набързо ще ги събмитна в някоя SBC и се връщам. Окей, събмитнахме ги и взех ето това, този пакет, но първо ще отворим. Мисля, че беше някакъв Newcomers Challenge, 75 overall плюс някакъв играч, който ще бъде най-вероятно дубликат, 100%. О, не, Джо Рибо, не е дубликат. И сега отваряме тук и много се надявам да ми се падне някой от новото промо на EA, просто защото ще го пробвам най-вероятно днеска още. Франция, CM, Томас Лемар, много як апгрейд, Атлетико най-вероятно ще се класират, което значи той ще получи апгрейд, много добре, много съм доволен, супер пакет, окей, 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 добре, започваме. Найс. Днес към чуш, че ми върви. Насвачваме се към World Champs. Окей, реших да събмитна SBC-то на Rashford за Weekend Лигата, защото мисля, че ще ми трябва. И като цяло искам да го изправам и съм много доволен от нормалната му карта, затова ще направим и тази карта. Значи не съм купил никого, освен 20к за Лорис и 19 бона за Робъртсън. Всичко друго е untradable. Окей, това е втория състав. Купих тук само Парехо. Другото всичко е untradable и го имам в отбора и искам да го събмитна просто. Ще отворим след малко и третия. Ще събмитнем и третия състав и ще отворим пакетите. Окей, ето го и третия състав. Събмитваме всичко, което имаме. Искаха просто един играч на Man United и Keylor Navas, който всичко е first owner и е untradable. Което е хубаво, сега ще отворим и пакетите и ще ви покажа състава, с който ще играем за уикенд лигата. Дано тази вечер ни върви, ето го и Маркъс Рашфорд, Player of the Month. Не знам колко пари ми излезе, но примерно по-евтино, отколкото ако бях купувал всичките играчи. Ще локаутне ли? Не. Но презентацията отново е на ниво. Сега ще отворим пакетчета да видим какво ще става. Тези тримата ще ги квикселна. Трябва да имам 3 пакета, от които да ги отворя да видим нещо интересно, дали ще се падне. Трябва да билднем състава за уикенд лигата. Първо Small Electron Players пак ще отворим. Те са трейдабл, което е много добре. Нещо интересно. Не мисля, че нито един от тях не би се продал, така че в клуба. Това ще го отворим накрая. Сега ще отворим първо Jumbo Gold пак. Да видим тук нещо може да се падне интересно. Босна. Цъфа. Хотич. И 10к са си 10к, не е зле. Може да има и някой друг така интересен, няма. И супер, ще го продам този веднага. И да видим нещо друго, не. Не, не. Саудитска Арабия не ми трябва, нито един от тия не ми трябва. И позовело на трансфер листа. Ми за сега днеска много добре, от пакетите особено съм много доволен. Отваряме последния Rare Gold пак да видим какво ще се падне.
Борт. Чехия. Шик. 85. Не знаех, че е толкова вера. Въобще не съм гледал играчи от Бундеслигата, тъй като аз не играя с Бундеслига. Но, добре, ще го пратя на пазара и отиваме към състава. Добре, това ни е съставчето, с което ще играем. Не мисля, че някакви други апгрейди, освен... Ще видя как е за сега Крос, ще пробвам може би някой друг матч Лемар. Не знам дали ще е по-добър от Крос, но ще го пробвам и него. Или през второто по време. Формацията купих Стърлинг за 36 000 с Хънтър. Мисля, че ми върши добре работа. Горе-долу има хубав нормален шутинг. Ако му е много добре тази карта, ако ми хареса, ще направя SBC-то му, което е горе-долу 180, може би 200 000. Това ще го направя, защото мисля, че Коинса ще ги извадя някакси. Другото в игра си е също. Стърлинг е отдясно, от ляво Антония, Рашфорд отпред е Бернардо. И другото общо взето си е също. Насочваме се направо към двубоите. Първият ни опонент в Food Champs. Целта ни е 10 победи. Мисля, че е една нормална цел. Средностатистически, обаче отбора на този пич въобще не е средностатистически. Вини Джуниор. Нека да не му позволяваме да бие. Тук ще е гол. Мбапе, не изпо... няма шанс тук да е фане вратаря. Много, много лошо се очертават нещата. Добре, защо ме пуска с такива опоненти, предвид, че едно, че не е на нивото ми. Въобще аз съм много по-зле от него и играчите ми са много по-зле от неговите. Пас. Не. Нищо не мога да направя. Не. Добре де. Да падне в мене. Няма как. Просто няма как да го бутна той. И сега гледах цените на играчите, които има. Той има отбор за 3 милиона. 3-4 милиона. Раши, 10 милиона отбор да има, този гол ще го помни дълго. Много хубава атака. Опитах се, вкарах поне едно почетно попадение. Бати наглият тип е то Юрген Клоп. Отбор му беше доста, доста по-скъп. Доста, доста, доста по-скъп. Мбапе, Винисиус, Халанд. Няма нищо. Продължаваме напред. Окей, втори ни опонент. Дано този път да е по-равностойно, защото все пак, моята цел е 10 победи, но бих бил щастлив да ги направя. Не само да ми остане цел. Този отбор е по-приемлив. Мисля, че е по... Стърлинг. Много добро включване, Рахим Стърлинг. 1-0. Много добра атака. И 2-0. Антони към Стърлинг. Рашфорд, как му падна. Много добър гол. Добре, много съм импрест. Много съм, мисля, лесни момчето. Първата ни победа. Доволен съм. Определено съм доволен и мисля, че играхме по-добре. Заслужено победихме. Може би не, не знам. Много бихме. Два бързи пакета от Milestones, мисля, че бяха асист с някакви и голове вкарани в Food Champs, Швейцария, вратар, Сомер. Сомер. Добре, добре. Много добре. И още един пакет, че имаме, мисля, 75 до 83. Два Gold Rare. Не е борт, скипваме. Ериксен. Кристиансен и Данило Шикан. Много добре. Третият ни опонент, Ферара AC. Добре играхме в предишния двубой, надявам се да продължим с хубавата игра. Интересно, Винисиус Джуниор и Диния. Защо не си е купил някакъв нормален бек, може би за Chemistry и нещо там?
Добре, добре. Това е Чуамени, който ги прави тия финтове с 78 дриблинг. Антони! Един на един. Сега... Рахим Стърлинг. Ще центра. Трябваше да вкара много по-давна, но най-накрая реализираме английските момчета. Уху! То селебрешън беше много добър. Не бе, брат! Не бе, братле! Как така там ще рикошира в него, бе? Цял матч го мачкам и накрая от някакви две умрели положения ще вкара гол. Та игра понякога ми отнема направо желанието за живот. Цял матч играх по-добре от него и накрая ме би с няколко атаки просто. Четвъртия ни опонент. Две загуби, една победа. До сега е малко така. Не играем много добре, но не играем зле. Просто понякога се случват такива неща. Не, тук вече идва гола. Не мисля, че мога да го спра тук. Не мога. Не, не! Не! Изчистете! Нямам думи просто. Родриго де Пол, бе, брат. Той 1.40, бе, брат. Цял матч не е правил такава преса. Сега изве... го. Когато не си се възползваш от шансовете, опонентът ти рано или късно ще се възползва. Буквално... Поне едно почетно попадение ми дай да вкарам, бе. Тук излизах на хубава позиция, но... Нещо не ми се получава днес, момчета, не знам. Просто опонентите може би са по-добри от мен. Това е един от, може би, фактите, но не мисля, че съм толкова зле. 10 победи може да се окажат много. Голяма цел. Окей, петия ни опонент след една победа и 3 загуби. Стабилно. Купих Дембеле, Осман Дембеле, 106 000. Надявам се поне да се подобри по някакъв начин играта. Отляво ще игра, той има 5 star weak foot. В най-лошия случай ще загубя някоя друга десятка на него, така че не е проблем. Ние като не вкараме, той вкарва. Просто тая игра е безпощадна. Безпощадна е, не мога да изпуснеш положение. Тоя Дембеле играе дефанзивен халф. Такова нещо не съм виждал. Сега съм слаб, де. Не е само проблема в играта, аз съм и слаб. Нищо, срещу този опонент буквално абсолютно нищо не може да направи. Играе си много по тази мета, 10 човека отзаде, само двама напреде и абсолютно нищо не мога да направя. Абсолютно нищо. Просто беше интерсепшън след интерсепшън. Добре, Bozo FC. Това име ми е познато. Не знам дали... Дехея, Томори, Араухо, Калабрия. Не е лошо съставчето. Сега ще видим дали ще мога да направим нещо срещу него. Стърлинг. Стърлинг. Добре. 1-0. Не, брат, протегни си кръчето, бе. Аре бе, най-накрая. Рахим! Стърлинг! Това ми трябваше. Много хубава атака. Тук трябва да я задържа тази предина. Ако не мога, просто аз съм си слаб. Няма какво да се лъжим. Идва и четвъртия. То няма как да не. Ето го, четвъртия гол.
Тя рекушира. Аз си отнемам горе, тя рекушира в него. Окей, последното двубойче, просто защото буквално ми отиде мотивацията за игра. Ще вкара ли? Ако вкара Ебола. Ебола. Няма пока. Аре Стърлинг. Един пас да не го пресекат. Окей, смених схемата и мисля, че просто повече с тази схема няма да игра, защото не е моята просто май. Бах ти го. Аре, Раши! Много хубаво включване на Алба. Аре, Раш! Стърлинг! Определено ще игра с тази формация за напред, защото просто нещо не става с другата. Алелуя! Ще изигра още един матч май след този и да ме изпляскат още един път и да се върна на земята. 6 поредни загуби. Накрая победихме. Просто нямам думи. Понякога като ти тръгне лошо и просто не се получават нещата. Поне по моя преценка не става. Някои схеми, при аз предишната схема не ми се получаваше. Тук второто по време имах толкова шансове да вкарам. Тъй, това със сигурност вече ще е последният двубой, тъй като той трябва да е 8-ми. Не искам да става прекалено дълъг епизода. Най-вероятно ще опитам да ги направя на 2 епизода. Сега, Раши. Сега! Сега! Айде, Раши! 2-1. С тази схема определено играе по-добре. Просто когато имам двама нападатели, имам повече възможности, като че ли другата схема не ми се получава. Рахим Стърлинг. Пича паузва и ще лефне, което по-добре за мен, защото ще едитвам по-малко. Но определено утре ще играем с тази схема. Определено утре ще играем с тази схема. Този го доминирах от всякъде и го преплясках. Но може и просто да ми пуска вече по-слаби опоненти. Нека да видим как сме се справили днеска. От 8 двубоя? 9 двубоя? 8 двубоя имаме 3 победи и другото всичкото е загуби. Найс. Супер. Така, сега. Какво ще правим малко преди да приключим епизода? Реших да направя малко нещо като така разнообразие. Значи ще направя... Ще играем 4... 1-2-1-2. Руни, ЦАМ, Рашфорд и Стърлинг, който сега ще направя този one to watch на Стърлинг, тъй като аз мисля, че Челси ще вземат победите, Англия ще вземе победата на световно, поне една, и той може би най-вероятно ще има някакъв информ. И мисля, че картата ще бъде продуктивна. Сега ще ви покажа единия състав го направих, продадах и купих някои играчи, продадах Дембеле. Този го събмитваме. Ще отворим пакетите сега набързо, тъй като имам и още един друг пакет, който беше от Objectives, мисля, че... А всъщност от Seasons Reward. Беше от Level 16, 17, 19, нещо е тако. Нищо интересно от
Premium Players пак ли беше нещо е такова. А, нека да видим набързо. Бре, сега ще направя набързо и другия състав. И се връщам и ще отворим заедно всички пакети направо. Накрая. Окей, ето го и вторият състав, който трябваше да събмитнем. Купи ги всичките 1500, 1800, 18K, 17K, 1400, 1500. Общо взето всички съм купил, нямам тук вече untradable, аз ги използвах всичките, но дано да върне играта по някакъв начин нещо от, може би, много яко изглежда One to Watch, ще локаут нали Стърлинг, не мисля, но се надявам да има някакви апгрейди и да поне да се възнагради това, което изхарчихме за него, защото този път ги изхарчих доста голяма част от парите ни, които имаме. Но се надяваме да ги възвърне в Weekend Лигата. Ще отворим сега тук пакетите, които сме събрали. Gold Players пак имаме първо. Няма да е борт. Те са трейдабъл тези. Пускам ги направо всичките на трансфер листа, защото в момента трябва да натрупаме някакъв коинс. Тъй като аз пак така или не ще взема тези untradable наградите, които ще ми дадат от Weekend Лигата, от Rivals. Left Wing? Еми, окей. От 2 player пак. Окей. Тук-що го направихме. Добре, окей. Върна се по някакъв начин нещо. Тук се надяваме да се падне нещо хубаво, защото този пакет е хубав. Като за завършик на епизода, нещо, някакъв локаут. Хърватия. Видях Модрич. Ама, той не ме видя. Надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, коментирайте, харесате, абонирайте се. Аз ще мина набързо. Има едно обжектив за Робин Госенс, който трябва да е... Мисля, че е за Squad Battles, така че не мисля, че това ще ви е интересно. Това ще бъде евентуално след Weekend Лигата. Но Робин Госен ще го вземем, тъй като Интер мисля, че ще се класират. Общо взето друго нищо интересно няма, което да ви кажа, но се надявам да ви е харесал. Ако ви е харесал, знаете процедурата, коментирайте, харесайте, абонирайте се и чакайте следващите мачове, където вече ще ги пляскаме жестоко на Foot Champs.